Какво? Че си извънем, като сме горе на това. А гледайте каква интересна лодка! Вижте каква интересна лодка. Да. Като сравниш с България, каквото и да ти кажат, че имаме забележителност. Виж на Виенско колело там. Къде бе? Диего е там. Такова огромно. Ще падне апарата. Няма ли? Снимам ли правиш? Как е бързал, Браво! Вие в момента. Абе, Ивайло бе! Не удри ме, майко, защо си... Гати, Айфеловата е уникална, бе. Мама пуши. Цигара си пали. Сега си фотографирана как пушиш в Париж. На ръка седа. Малко пуши си на ръка седи. Аре, малко снимай ти, бе. Филм ли правиш още? Да. Ето. Сумвай това. Сумвай Айфеловата. Да зумна ли бе? Голям кеф тук, а? Дянчо ще направим... Крещиш, аз съм Париж! Маме? Аз съм на ръка седа. Дайте къде са? Ние сме луди българи! От Париж! Пардон да ми не ленч! Това ни е лапа за Париж. Гледам отзад разумвам. Златното. Кое? Всичко е старо. Супер е така да се прави филмче, да ви кажа. Няма... Супер е, да може да се чува и говора. Да. После говори, супер е. Ама ние трябва да си направим. Значи, ако ни стане време, ще направим разходка по Вихасия, но той е много ефтин. Добре. 3 евро ли е? 5 евро? Добре, да го спра.